Член на Съюза на македонските организации, нали, една да. Структура, която обединява потомците на старите фамилии в България, на исторически фамилии, да речем на внуците на Пере Тошев, на големите фамилии. Да, които... на Матов. На Матов специално да. Трябва да се подчертае, Татарчеви и така нататък. Обаче да. Нещо друго, което искам случая, което няма връзка, но все пак да го кажа, вие сте голям любител на ретро автомобилите и може би да обясним, че Самара е каквото е за един автомобил сега неговото така VIP оборудване, ли, как да кажа, да. Вътрешната... Да. Важно нещо. Да, много важно нещо е да, удобно, да се, удобно да се язди, а не... Да. Така че един такъв прочут да. Самарджия, това е много престижно тогава в това време. Така, значи, те се преселват в Прилеп и вече там в този голям да. Град, той е един от големите градове, и днес един от важните. Да. Искам да разкажа, че значи, това е един род, в който е имало много голями певци. Значи, лелите на Марко Цепенков, неговия дядо, неговия баща също бил много добър певец. Но това са били по-нататък в рода, вече той казва кои са били добрите певци. Дядо му е с тези песни ходил по сватби, по различни тържества. Канен и на много места е бил кум. И имал такъв глас, че като тръгнал от едното село и запел се чувал в другото и хората казвали, идва нашия певец. Идва нашия певец. Излеземе да го... Се опитам да го намеря тук в биографията, да, да ви го разказах. Да, да, достатъчно да го посрещнем. Сега, може би да кажем за тази, като става дума за такива фамилии, за хора с мисия, тя несъмнено е породена от, така, от семейната среда. От една страна, бащата на Марко Цепенков му е казвал да си гледа Дюкяна, да не събира, да не се занимава само с борбата с гръцките владици и с събиране на да пише любовта към учението. От друга страна, същия този баща обаче е обиколил Влашко, Сърбия. Т.е. това са едни хора с широк хоризонт, искам да кажа. Да, още от малък той усеща така, както казва Севда, към ученето и непрекъснато разговаря с баща си. Обаче той му отговаря, сине си, рома си сме, ти по-пли искаш да ставаш толкова много искаш. Иначе не ти трябва учене. Да, да. И казва, Матима даже казваш, той е на гръцки. Да. Гледай ме мене, аз всичко разбирам. И самия Цепенков казва, баща ми... Странен човек беше, каза. Чуден беше баща ми. От всичко разбираше. Каза, от всички занати. От политика разбираше. И когато си разговарят за учение, и баща му каза, виж сега, ти ще учиш един занаят. Ще бъдеш много добре. Защото аз, погледни ме, на гръцки му казва им една поговорка Политехнитис Аримоспитис, много да. Занаяти. Празна къща. Виждаш ме мене. А ти ще научиш един занаят и ще бъде чудно и красиво и ще можеш да си издържаш семейство и всичко. Аз само ще ви помоля, понеже така или иначе времето напредна. Смисъл, ние имаме още много време в предаването, но аз обявих 21 часа, като пропуснах, че ние започнахме с закъснение, а господин Лазар Младенов сигурно не чака. Ще помоля колегите да го наберат, тъй като в случая е много важно да имаме реакция срещу издадената и прибрана в Скопия македонска енциклопедия. Един злополучен труд, изключително слаб като енциклопедия, но чиято всъщност е антибългарска. В последните два дни българските медии, голяма част от българските медии, слава Богу, проявиха солидарност с българите в Македония и, така да се каже, отразиха позицията на Българския културен клуб и това е много радващо. След така известното колебание около случая с Паска Митрова, виждаме, че вече нашите медии започват да проявяват по-добро чувство за национална солидарност. Ще помоля колегите да наберат господин Лазар Младенов, председател на Българския културен клуб Скопие, за да го питаме включително и какво пише за Марко Цепенко в тази нова енциклопедия. Имаме ли връзка, колеги? Все още нямаме връзка, значи ще го включим в момента, в който установим връзка с господин Младенов. Така, сега фамилията и потомците. Вие сте голяма фамилия. Самата фамилия е многодетна, с много деца, четирима братя, сестри и така нататък. Да, които живеят. Значи в България се преселил през 1888 година с семейството си в София, като е пренесъл със себе си всичко, което през тези години е събирал.
в едни дисаги с каруца е пътувал. В дисагите е сложено миризливо сирене, на митницата да не бъркат турците, така минава и благодари на Бога за това. Идва в София и се среща с професор Иван Шишманов, по-късно професор, може би тогава още не е бил. Бил е началник на отдел в Министерството на народната просвета. И когато вижда какво съкровище му носи, той го похвалва за тази работа и казва, дай тези неща, ще ги дам да се изкажат мнението хора, които разбират. И след 4 месеца одобряват всичко и те са готови за издаване. Те излизат в сборника за народни умотворения, наука и книжнина. Едно уникално за България и може би за Балканите издание. Една съкровищница на тогавашната българска култура, каквато ние демонстрираме много висока култура. Да. 10 години след освобождението. Да, и той 10 години издавал в... Само да чуем господин Лазар Младенов. Добър вечер, господин Младенов. Добър вечер. Много се радвам да ви чуя. Ние правим предаване за големия български просветител и будител Марко Цепенков. Не знам дали имате възможност да ни гледате, но преди да започнем разговора с вас, да ви попитам какво пише за Марко Цепенков в тази злополучна енциклопедия. Ми, както и за всичките, те са представени като македонци, а не като българи. Да. Това е основното. Аз ви поздравявам за така вашата гражданска доблест и за вашето силно българско чувство и мотивация. Вие се противопоставихте, вие и вашите съмишленици, срещу една огромна лъжа, която се опитва да я прокарва самата македонска държава. И вашата позиция, която, слава Богу, беше отразена от така ставително голям брой български медии, ви моля все пак да изложите накратко и пред нашите зрители. Благодаря ви за възможността да ни позволите да представим клуба в етера на България, защото тук просто нямаме възможност да го направим това. В Македония сме бойкотирани от всичките медии. Да. Много редко се случва някое наше съобщение да излизне в общността. Така да искам, ако може, първо да дам един преглед на това кой е клуба, да, идеята да се, за създаването му и дейността. Да, слушаме ви. Българският културен клуб Скопие е сдружение на граждани в Република Македония, учредено на 4 май 2008 година и регистрирано на 21 и 22 май същата година. Организацията има местни клонове почти по цяла Македония, по всички по-големи градове. Скопие, Кичево, Охрид, Прилеп, Битоля, Щип, Струмица, Демир, Капия, Неготино и така нататък. Ето показваме логото на клуба. Да, слушаме ви. Идеята за създаване на сдружението е необходимостта от създаване на промени в Република Македония за толерантност и сближаване между двете съседни държави, Република Македония и Република България. Основна цел на сдружението е промоция и утвърждаване на ценностите на българската култура в обществото на Република Македония. За реализация на тази цел ние вярваме в ценностите на демокрацията, вярваме, че всички граждани на Република Македония трябва да имат еднакви права и свободи и вярваме в мултикултурния концепт на Република Македония и в стремленията за изграждане на едно общество, което ще бъде част от една обединена Европа без граници. Да. Нашата организация те първо се утвърждава в обществения културен живот на страната. Имаме план в скоро бъдеще да започнем да реализираме най-различни проекти за съвместно честване на Република Македония и Република България на общо културно и историческо наследство чрез публикуване на книги от областта на литература, проза, поезия, от областта на историята, художеството, както и чрез организиране и реализация на публични дебати, форуми, кръгли маси, лекции, семинари, презентации и така нататък. Вие имате и много хубав сайт, господин Младенов. Вашите съмишленици, вие самия поддържате един много добър сайт, в който аз също се включих, както ви е известно. Там виждам много млади хора, много мотивирани.